Здравейте, на 12 юли започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. В средата на седмицата отново сме с живото издание на предаването в две части. Първата част ще ни гостува Любомир Любенов, който е председател на Организационния комитет на състезанието Математика без граници и освен това е вице-президент на Азия Open. След малко ще говорим за поредните успехи на българските участници, както и на самото състезание. Във втората част на предаването ще ни гостува Яна Ленова, която е организатор в къща музея Геомилев, за да ни разкаже за лятната работа, която е организирала и осъществява с деца от детски градини. Затова малко по-късно останете с нас до 10. Сега Светът е математика отново с Любомир Любенов. Добър ден! Добър ден! Поздравления с успехите! Благодаря! Колко са участниците този път, които са наградени? Аз не мога да ги изброя. Този път достигнахме критичния максимум 1270. За два дни беше наистина така трудно. Това е, да кажем, още веднъж състезанието Математика без граници. Да, което се проведе на 1 и 2 юли в град Несебър с участието на ученици от 11 страни. 11 държави, над 1200 участници. Да. Организацията, само като си представя какво нещо е. Около 50 човека се занимаваха с така изкусоряването на нещата. Тези неща бяха много. Първо да ги настаните, за всички да има места храна, да ги запазите сигурни, да ги върнете обратно живи и здрави. Абсолютно. Това е най-важната част. Да. От тук нататък да си проведете и състезанието. Как промина, да протече то? Ами, състезанието така нямаше някакви изненади. Имахме предварителна подготовка, която протече добре, състезанието премина добре. На това състезание имаше много добри деца от цялата страна. Някои от тях познати от последната изява на фондацията Барбатов на националния стадион, т.е. видяхте ги. Видяха ги хората и не само по време на състезанието, но по време на церемонията за закриване. Като цяло, аз за сетен път се убеждавам, че наистина колкото човек да пресмята, понякога не може да пресметне всичко. И тук имахме някакви неудачи и затова говоря, че 1270 деца в един състезателен ден да приключим до 6 часа с проверката на работите, да обявим класирането, беше критичния максимум. Критичният максимум по отношение на броя, а пък критичен максимум беше по отношение на енергията, която колегите употребиха, за да финализираме успешно това. Колко души проверявахте? 12 човека. Ами не е много. Не е много. Наистина не е много. И плюс това всички ръководители на отбори от страните, които не ги броят, това бяха 16 човека, 28 човека. Колко време протекоха самите състезания? Самото състезание в рамките на един час. Формата е известен. Той е от трите предварителни кръга с 20 задачи, 10 си избираем, 10 със свободен отговор. Така че започнахме в 9 часа и приключихме в 1 часа. С решаването? Да, на три състезателни сесии, след което започна проверката и започна координацията и успяхме да... За два дни да свършите? Не, за един ден. На следващия ден беше отборното състезание. Отново всичко от начало. Там имаше още повече емоция, защото три деца трябваше да четат условията, да решават задачите и това трябваше да го направят вярно и бързо. А да, и това го има. Така, добре, трябва ли да е толкова сгъстена програмата? Ами да, значи ние обмисляме да програмата наистина да направим малко по-орехава, защото за нас това е проблем. Проблем е при отчитането на резултати, защото всяка грешка касае деца. Ние не сме безгрешни, т.е. допуснахме и малки грешки, които коригирахме на време. Така че мислим, че трябва да бъде малко по-орехава програмата. Да, обаче участниците не мислят така. А те искат да... Те искат да се състезават, искат да печелят. И това е хубавото, което се случва. И хубавото, което се случи на това състезание, беше това, че много български фирми бяха с нас. Осигуриха големи награди. Може би това състезание вече се превърна като състезание с най-големите награди в България, в рамките на България. Хубаво е, че български фирми са Абсолютно. Подкрепили. Сега виждаме снимките на монитора. Това са всички колеги. Разказвайте сега, това са отбора на Македония, от
Гевгелия, е, това са децата, които призовават участниците да заемат своите места преди всяко състезание. С съответните флагове на държавите. Да. Най-далечната дестинация беше Хонг-Конг. Това е преди самото състезание, първата състезателна сесия. Това са деца от Казахстан. Дебют направиха Киргизстан. Това беше благодарение на Министерството на образованието на Киргизстан. Малта също дебютира. Малта, Мексико, виждам. Да. Доста далечни дестинации в Мексико. Абсолютно. И емоцията беше пълна. Това е кмета на Несебър, да, който ни е наш патрон. Това е самото откриване на състезанието. Турция също. Турция, Истанбул, Измир участваха. Казахстан, Астана и Алмата. Различни са възрастовите групи, виждам. Да, от първи да, клас до 12-ти клас. Да. Като цяло... Изключително много хора. Да, много участници. 1200 по 2. Толкова прави, да. Като сложите и това организация. Това е самото състезание. Да, първи, къде се проведе? Къде ги побрахте толкова хора? В училището в Несебър. То си е голямо училище. Добре е стопанисвано и красиво. Имаше място за всички. Абсолютно. Това е от Гостивар, Македония. От Македония с заболена. Да. За братка. Гостивар, да. Тук е самото начало на състезанието. Това са медалите? Това са медалите от отборното състезание. Отборното състезание. Това е професор Стефанов, който е от Атанас Стефанов да, от университета в Канзас, който за втора година удостоява с присъствието си бъдещите математици на България. Той е бил възпитаник на математическата гимназия в Казанлък. Да, да, да. И дори аз съм водил кръжок. Да, ясно. И защо идва. Да, да. И... Тук вече е стълбичките с победителите. Наградите, медалите и ето вече истинската церемония, така да се каже, защото това е вече награждаването. Това е на втория ден. Да, втория ден. Това е античният форум в Стария Несебър, припълнено, както виждате, с хора. Поздрави от Узбекистан. Танцуваха децата. А имало е културна програма също. Всеки отбор можеше да не представи своя да, поздрав. Но... Това е от Азербайджан, това е Русия, поздрав от Русия. Много хубаво дете, да. Да, танци и музика от Русия. Танци и песни на народите да, имало, да. И започваме вече с това са купите и самите награди. Колко купи имаше? 51 купи връчихме. Това са учителите, които получиха плакет. То мина вече. А всеки победител, ето виждате тук Демира, която беше подгласничка на Оги, на наградите на Барбатов. Всъщност Оги спечели за пореден път. Да. И ние просто, защото ние не гледахме резултати, най-накрая вече, когато ги награждахме, тогава разбрахме кой е спечелил, защото толкова напрегнато беше. Та всеки получи купа, лавро, венец и награда. Имахме една изненада от казахите. Казахите бяха направили песен за турнира. Те самите? Да. И тя скоро ще я качим в Ютуб. И аз дори се шегувах, тъй като нали, нашия победител в Евровизията, той е полубългарин, полуказах. И си казвам, може би вдъхновени от Кристиан Костов се получава това. Но така или иначе имаше емоции в това състезание. Ама това е голямо предизвикателство. Просто като си представя, какво значи това? Купи, медали? Аз не мога да си представя. Една седмица в амок. Минимум. При това случва се в Несебър в един активен туристически сезон. Там е пълно с хора. Да. Трябва да се заяви този амфитеатър предварително. Затова патрона ни е кмета. Да, така, че... да имате. Логически сте постъпили. И къде всъщност спаха тези деца? Ами всеки сам се организираше престоя. Плюс това, всяка страна имате преди. Да, те вече колегите се ориентират. Те вече не идват на непознато място. Това е за четвърти път все пак. Защото има хора от Мексико, има хора от Казахстан, има хора от далечни. Казахстан са като... Те са като наши вече, защото те на практика са от първия турнир и се познават всичко. Организират си пътуването или с местни турфирми, или с български турфирми. Всеки както му е удобно.
Всеки ръководител това са да, големи трудности понякога по организацията, защото, примерно, участието на нашите деца сега в предстоящи азиатски състезания е строго регламентирано. Там трябва да се отиде в определен хотел, за да може да ни пречи на организацията. Тъй като говорим за Сингапур, в Сингапур е мегаполис. Така. Там не може така лесно да се придвижиш, както в Несебър. Примерно, разстоянието от хотела до училището беше 100 метра, примерно. Точно, от хотелите така, около 200 метра. Най-отдалечение. Така че нямаше проблеми по отношение на това. И така състезанието приключи. Самите задачи какви бяха? Която степен на сложност тази година? Самите задачи, това са все пак 20 задачи и като разделим 60 на 20, получаваме на задача по 3 минути. Както президента на Международната федерация Саша Сойфер казаше, ама как така за 60 минути 20 задачи? Това задачи ли са? Нали? Някои от задачите наистина, повече са едноходови, но има и двуходови, триходови задачи. Тоест, не веднага можеш да откриеш верния отговор. Децата вече са преминали три кръга и като цяло още ние спазваме програмата на турнира, която направихме, така че всички имаха идея какви ще бъдат темите на състезанието. Трудности имаше, защото трябваше да ги превеждам на 7 езика. Това вече беше проблем. Като кой започна, ви помага? Кой го направи? Да, това е тайна. Тайна ли? Да, защото все пак трябва да запазим атмосферата на част състезания, но основните езици бяха руски, английски и български. Включваме казахски, азербайджански, македонски, турски. И май това беше. Испански сигурно, защото не си испански, да, на английски. А, те на английски работят. На английски, филипините също работиха на английски. Така че това също беше трудно и по време на самото правене на задачи се извърши контролна проверка и като цяло така приключи успешно състезанието. Да, трябва да кажем все пак, че имаше деца, които решиха всички задачи. Колко бяха тези деца? 5. Само 5? Да, решиха всички задачи. Това е много висока степен на сложност. Ами, честно казвам... Само 5 деца... Честно, успели. Но там вече всяка грешка се наказва и в общи линии зоната на медалите беше 24 точки от 30 възможни. И за втора поредна година дете от Силистра спечели голямата награда. За втора поредна година той беше решил абсолютно всичко. Както миналата година на трите предварителни кръга и на финала, сега пак по същия начин. Колко Божидар, голямо е това дете? Божидар, 6-ти клас от математическата гимназия в Силистра. Да. От други градове или пък от нашия регион? Да, нашите звезди всъщност бяха три. Всъщност това са най-добри представители си български участници. Оги от София, от частното училище Света София, който спечели и наградата на Барбатов. Той за втора поредна година печели първото място. И Валентин Маркович от Варна, който също... беше на една точка от максимума, 119-120 възможни от всичките кръгове, както ние ги смятаме. Така че... От Стара Загора и Казанлък? Да, пропуснах, аз ще отгледам малко по-общо. От Стара Загора Сашо Проданов се спечели 7-ми клас от математическата гимназия, спечели второ място. В Стара Загора имаме златен медал на футболното състезание на ученик от математическата гимназия Любен Карманов, който беше в компанията на един казах и един румънец. Те общо решаваха задачи. Имах бронзов медал на математическата гимназия, отборно 11-ти клас, бронзов медал на Любен Карбанов в 5-ти клас и на Калоян Цветков в 8-ми клас. Това беше старозагорското присъствие. Хубаво беше, че всички, така, почти всички бяха доволни, имаше и недоволни. Имаше ли? Имаше недоволни. Аз много често, така, дето казваше, колегите ми от Сингапур казват, не обръщай внимание на това. Обръщам внимание на по-важните неща. Примерно, все пак, основната задача е изпълнена. Но аз имам своята нагласа и понякога това много така ме засяга, когато има хора, които дори не са разбрали за какво става въпрос. Тоест, те не са прочели дори какъв е регламента. Имаше, например, майката на Оги ми се оплака след състезанието, че някой ще казва, а ти си звезда. И тя обяснявам, да, той решил всичките задачи, той е звездата на турнира. Така, с леко пренебрежение, което пък иди да покаже, че и на такива форуми ни не сме застраховани от
Така е, да, там където има състезания, там където има надпревара. Все пак, нека не забравяме, че ни от 17 000 деца излъчихме 1200. То самия факт, този вече е предпоставка за това, че те са вече спечелили. Да, тоест, очаквахме. Да, те са спечелили, всички са спечелили. Да. Човек трябва да гледа на състезанието наистина като една емоция. И сега нашите деца отиват в събота финала на Сингапурската олимпиада. Имаме старозагорско присъствие. И аз им казвам, отидете и вижте Сингапур. Вижте Марина Бей Сандс, вижте Сантоса, вижте финансовото сити на Сингапур. А пък на състезанието, каквото се случи. Все пак отчитаме, че в 2 часа през нощта се състезават в Сингапур, което за малки деца все пак това е проблем. И пътя, и... Пътя, 12 часа с самолет. Още утре кога трябва да... Утре заминават. Колко деца заминават от България? От Стара Загора са двама. Мирослав и Теодор от математическата гимназия. Мирослав 6 клас и Теодор от 7 клас. Ама ние имаме по-внушителна група и тя ще бъде на Азия Оупън в Куала-Лумпур. Ще бъде състезанието на 3 август и тогава ще имаме 4 представители от Стара Загора. Любен и Мишо от 5 клас, те са вече са свикнали на азиатските порядки. Теодор и това е, 3 са всъщност представители. И още внушителна българска група. Не всъщност, само от Стара Загора, от София предполагам от Силистрата. Да, да, да. Значи, тъй като всъщност ние организираме това пътуване, като представители на тези две организации на СИМОК и АЙМО за България. Внушително присъствие от Пловдив, от Русе, от математическата гимназия, от Бургас, от София, от Габрово, от Враца, от Добрич, от Варна. То ще бъде огромно състезание. И състезанието е... На Азия, 30, Open ли се нарича? 30 човека участват в СИМОК и 30 в АЙМО на Азия Open. Имаме специална покана за двама наши състезатели, които пък ще се състезават в средата на август в Пном Пен, в Камбоджа, където ще бъде финала на Световната юношеска олимпиада и там ще бъде Оги от София, за този Оги, дето... Звездата. Да, звездата на турнира и Йоан от Софийската математическа гимназия. Двамата имат перфектни резултати и там се канят само перфектните резултати за организаторите поемат пълните им разноски и фондацията на Барбатов също. Е страхотно, това е една абсолютно от най-хубавите новини. Абсолютно. Какво очаква тези деца след като... Забравя да пропусна, че нашето участие е благодарение на кмета Живко Тодоров. Отново ли? Отново. Защото миналата година той направи възможно участие. Продължава. Тоест имаме трайна тенденция. Нашето участие къде? В Сингапур, Сингапур и в Куала-Лумпур. И на двете места? И на двете места. Еми, браво на него. За това, че дай Боже, повече такива хора, които да виждат, че трябва да се инвестира в талантите, защото и в, те са нашите бъдещето хора. На децата, те абсолютно. Ще бъдат абсолютно различни хора, участвайки още като деца на подобен тип състезания. И виждайки света отблизо и през погледа на състезанието и на математиката. Абсолютно. Какви бяха наградите? Казахте, че най-големите награди до сега. Ами, има една българска фирма, която осигури на всички победители в отборното състезание и в носителите на купи. Ами това бяха по-скоро спортни, футболни топки, плажни топки. Те са деца, те се радват на такива абсолютно неща. Също така имахме една софтуерна компания, която подари на всяко едно дете фризби. И това беше. Вижте... И на нашите звезди тази българска компания подари още по една хубава награда. Тя беше в рамките на 300 лева. Което... Чудесно. Вие ще присъствате ли сега в Сингапур? Не, в Сингапур няма. Поне не съм си купил билет. За и кое? Те утре тръгват. Да, не, то може, да, може и в други ден да се тръгне. Пак ще стигне. След малко около състезанието. За Куала-Лумпур не знам. Има време. Просто Куала-Лумпур беше на 3 август ли? Да, на 3 август в Малайзия. Там полети са леко неудобни, защото пак са катарските авиолинии, но много е дълъг пътя. Пък до Пном Пен още по-дълъг и още по-скъп. Да, предполагам, че сумите са огромни. Но така или иначе ще видим какво се случва на тези състезания и така. Искам да кажете нещо тук за това списание, което наистина е много, много красиво, много впечатляващо. Образование без граници, мотиви, реализация, амбиция. Да, това е списание, което издаваме по законовия ред.
т.е. с регистрация в Министерството на културата, в Националната библиотека, с всичките му неща, но важното какво има вътре. Да. Това списание съпътства турнира и след турнира. В това списание в момента може да се види химна на състезанието. Измислен от казахстанците? От казахите. Да, може казахи. Да се прочете поздравителния адрес на български, на Красимир Вълчев. На руски, на английския химна. Да. Поздравителния адрес на Красимир Вълчев, министър на образованието. Да. Поздравителния адрес на Темиртай Избастин, посланника на негово превъзходителство, посланника на Казахстан, България. Програмата на турнира на трите езика и историята на турнира. И на последната страница имаме карта на Несебър, да се ориентират. А на първата хората. Страница, освен на последната, че има карта на Несебър, да. Която е много удобно. На първата страница пък е сниман на полуострова. Специално за списанието от Сашо Иванов, да. От Казанлък. Който... Сниман е с дрон, очевидно. Това, да, който е високо. Автор на книгата «България от птичи поглед». Красиво е списанието, да. Само мога да кажа. Да. Още по-интересно обаче е учебника, който държите, или сборника, който държите в ръцете си, който е не само за сложни математически задачи, но написан на китайски. Да. Което те прави... Е, за китайската публика, да. Все пак, за китайски читатели. Да. Аз съм благодарен на колегата Нимин. Не само, че математика, ами на всичко отгоре и на китайски. Да. Това нищо не разбираш. Да, колегата Нимин, който така ни съдейства за това. Той беше на втория турнир в Несебър. Всъщност, ни отдавна се познаваме. Неговия път стигна до това издателство на математическа литература и се надяваме за бъдеще да имаме възможности да си говорим и да публикуваме в техните издания неща. Къде които... ще се разпространява? Това в Китай се разпространява. Иначе, да, то там има. Иначе на всички колеги, имаме Гдан, както се казва. Всички колеги получиха по едно такова по издание. По едно такова. Това е като бутиково, или как го кажа. Определено. Определено. Добре, много горещо математическо лято. Абсолютно. Дано поне август след края, след последното състезание да имат време да си починат децата, пък и вие. Да. И да продължите напред, защото явно състезанията и в България, и в Азия набират изключително голяма скорост, вече и голяма популярност. И като брой участници, и като, така, като статут на самото състезание. Любомир Любенов ни гостува, за да ни разкаже за поредната радост, в която и България има своята лепта с учениците, които са се представили отлично и дори някой блестящо. Благодаря за участието. Сега рекламите и ще говорим за дейността на Къщо музея Гео Милев през лятото.